Голямо удоволствие днес да гостувам в Райската градина на Нешка Робева в село Трудовец. Райска ви е изолацията? Аз се самоизолирах преди да наложат забрана за излизане и влизане в София. Просто имах нужда от това да напусна града и да разпускам тук. В началото бяхме само ние. Постепенно хората започнаха да идват. Започнаха да съдят нови лузя, съдят дръвчета. И аз мисля, че това, върху което хората трябва да се замислят, е не се ли отдалечихме много от своята същност? Защото ние сме част от тази природа. А вие сте човек, който винаги го свързваме с налагането на дисциплина. Умее ли, научи ли се българина да се самодисциплинира? Тук по принцип не ми стига времето. Да продължим ремонта, всичко спряхме, защото хората са дисциплинирани. Искам да призная, че аз предложих. Казвам, в къщата няма да има никой. Вие може да работите, аз ще бъдам. Казва, не, госпожа Робева. Имаме нареждане, човек от село. И аз даже се засрамих. Ние бихме надминали отдавна Швейцария, ако имахме само това качество. Дисциплина и спазване на законите. Знам, че споделяте и максимата, която и баба Ванга ви е казала, внимавай какво си пожелаваш, защото колкото повече искаш, толкова повече трябва да платиш. Аз рядко съм искала. Хората ще кажат, че не е така. Аз просто обичам работата. В случаите, в които много силно съм пожелавала нещо, знам каква цена съм плащала. Така е. А когато човек е толкова всеотдаен, чувства ли се ограбен? От край време са ме възпитавали в семейството така. Имам ли, трябва да дам. И не мога да си представя, че аз ще имам и ще си мисля, че съм вечна и ще трупам нещо, а моите близки, които нямат такива възможности или живота им отредил друг жребий, няма да имат. Когато мога, помагам. Знам с каква любов винаги говорите и за внучката ви, Рада. Тя сега също е в изолация наблизо, сред природата. Как я виждате през нейните очи, нещата и промяната? Рада, най-малкото, което може да се каже за нея, че е в изолация. Тя е като торпила. Ние по принцип решихме, че трябва да се съберем в една къща. Там е и нейната стая за учене. Аз тук съм по двора, вечерно време се събира цялото семейство от 4 човека. Дъщеря ми работи в София и 2 месеца наистина не сме се виждали. Когато се съберем, Рада прави програма. Или разказва вицове, или подготвя менюто, например, първата коприва, която сготвих. Разбира се, тя не обича такива неща, но меню. Супа от коприва, брана лично от Нешка Робева. Сега намери едно мишле. Храни го с спринцовка. Зарови се в библиотеката и намери книжки. Наученето се отразява особено добре. Аз се радвам за Рада, че тя може да разказва в момента, в който провеждат уроците. Тя започна да взима участие и учителката я хвали. И тя е толкова щастлива и даже с нощи каза, викам, Рада, спри да учи, защото не може ти затворим устата. Искам тишина. Можем ли да кажем, че Нешка Робева намери, преоткри свободата си по време на изолацията? О, не, много преди това се реших, че искам последните години, толкова колкото ми остава, да бъда поне в тази мелачка, не искам да я нарека месомелачка, но в този хаос, напрежение, нерви, а изолацията, тя е необходима на всеки. Сега аз уча история и география с госпожица Рада. Цивилизации изключителни, са загивали и винаги в основата е била алчността. Ето, ако искат хората да знаят какво е казала Леля Ванга, тя това казваше. Алчността ще унищожи света. Абсолютно. Странно, че не странно, а някак си тая връзка намирам. Нешка Робева, която всички знаем, че работеше по 25 часа, докато беше тренер, сега е в село Трудовец. Нали? Тя не спира. Не спира, обаче там, Юлка, остави, че селото носи това име. Тя и там не спира да работи, защото ние сме гостували предаването в тая къща. В двора непрекъснато си намира нещо, което има да прави. То не можеш цял живот да работиш. Тя наистина не спира.
Аз си мисля, че ако има човек, който има право да говори, сред малкото хора, които имат право да говорят за дисциплина, е Нешка Робева. Абсолютно. Защото наистина тя постигна забележителни успехи с нейните гимнастички и благодарение на таланта и на дисциплината. Критикуваха я много, критикуваха, че реже един банан на 4 и го разпределя между 4 състезателки, но аз си мисля, че в дадени сфери и в елитния спорт специално, дисциплината е от ключово значение. А тя е важна въобще и във всекидневието ни. Мисля, че човек трябва да бъде дисциплиниран по отношение на времето, по отношение на задачите, които си поставя. Иначе се обърква. Оплаква се. Нямам време за това, нямам време за онова. Захвърля едно, почва друго. Все някой му е крив и някак си губи посоката. И даже сега, като гледам тези нации, на които дисциплината е национална черта, като германците, вижте колко успешно преминават и през тази здравна криза. Дисциплината е наистина изключително важно качество, но пък аз не споделям мнението и, че ако ние бяхме дисциплинирани, щяхме да бъдем Швейцария, защото има нещо, което не трябва да забравяме. Все пак географията в голяма степен определя, през годините определяла развитието на една държава. И това е едно от нещата, които според нас ние сме малко ощетени в това отношение. Защо? Защото сме на кръстопът? Не, защото сме на кръстопът, ами защото виждаш в един момент, че ако погледнем, ако щеш в края на 14 век, което е завладено от Османската империя, Османската империя отива и стига до Виена и до там. Там нататък не отива, включително и това са някакви неща, които да, са определящи от географията. Има отражение. Развитието, да. Развитието на, ако щеш, на Великобритания през всичките години, все пак е един остров. Трябва да имаш флот да отидеш до този остров. Докато при нас всеки може да влезе. И все пак, да, ясно е, че географията е доста определяща. И все Северна пак, Америка. Да, да, но все пак океана, дисциплината и спазването на законите е ключово за развитието абсолютно. На всяка една нация. И аз съм съгласна с това. Да. На мен ми хареса и друга тема имаше тук, преди да отидем към алчността и да видим нашите зрители дали спазват правилата или са креативни в избягването им, за желанията. Тя каза, че малко неща си е пожелавала. И аз също съм се убедил, че поне при мен най-много се плаче от сбъднати желания. И човек трябва много внимателно да избира какво ще си пожелава, защото в един момент, като ти дойде, трябва да можеш да си го понесеш. Не, Илияне, според мен аз се разбрах по друг начин. Тя каза не, че се страхува да си пожелава и че си я пожелавала, а че трябва да си даваш сметка, че така желанията предполагат и много висока цена, да, която да. Трябва да платиш. Иначе да, нека да желаят хората. Няма нищо лошо, според мен, да желаеш да ти се случват някакви неща. Стига да не си в италианското гръче, което спомена Илияне преди малко. Там трябва желанията са... трябва по някакъв начин да са... Катено Ди Лука не дава. Да, той не дава. Какво да правиш? Да. Аз не знам дали и това, което започна интервюто, тя говори за това връщане към природата, за това как малко по малко селото, в което се намира, започва хората, нали, се връщат, започват да живее, хората почват да седат, да се движат. Не знам дали това е възможно в днешно време, защото живота е като че ли съсредоточен по-в градовете. Не знам, съвременният живот, 21 век е по-в градовете и когато човек отива в една по-неактивна възраст, тогава се завръща малко към природа. Сега, покрай тая пандемия, знаеш ли, изолация може да се случи обратно. Има и нещо друго. Куриерските служби в момента са навсякъде. Всичко, което ти липсва, може да го поръчаш и още така, на другия ден да бъде до вратата ти. Така че това да живееш на едно такова място не означава задължително изолираност в пълния смисъл. Просто живееш на едно спокойно, красиво място с чист въздух, чиста вода и абсолютно всичко друго, което предлага биопродукция. Аз съм съгласна с Юли, че не е възможно. В смисъл, живота е такъв, че се налага да работиш преди всичко в големия град. Но по-скоро връщането към природата го възприемам като дай Боже да имаш шанс да имаш някакво място извън София, където да ходиш събота, сега неделя. Сега трябва да видим обаче една реклама. След това една готина актриса днес ще си пием кафето, макар и от разстояние с нея. Един готин водещ ще влезе в студиото ни. Готини музи на световни дизайнери, големи имена, една от тях е твоята Наоми. Как звучи? Твоята Наоми е една от тях. А сега още веднъж честит празник на всички колеги. Днес е ден на радиото и телевизията.